тази седмица, в честно казано, с Люба Колезич ще видите. Започна работа юбилейният 50-ти парламент, а с него дойде и сезонът на дефицитната политическа отговорност. Измежду тънките сметки, борбата за партийно и лично оцеляване търси се смазка за скрибуцащата българска парламентарна машина. За възможностите, с остър език, но и с богат опит, говори дипломатът и бивш министър на отбраната Бойко Ноев. Провалът на системните партии в България и резултатът от техния уродлив клиентелизъм. В студиото влиза бившият офицер от научно-техническото разузнаване Лъчезар Тасев и прави дисекция на политическия провал 35 години след така наречения преход, чието генезис се крие в дяволски маскирани проекти на чужди държави и особено една от тях. Сигнали за срамни практики в един от департаментите на най-стария и най-големия български университет – Софийският университет Свети Климент Охридски. От кражба на пари до заключване на хора против волята им. За болезнените констатации, установени от вътрешна комисия, които не прескочиха стените на Алма-Матер, говори бившият преподавател доцент Ивайло Прокопов. Войната, която културното ни министерство води с кодекса ни на труда, а поводът е директорското място, начало на Българския културен институт във Варшава. Гостува кандидатът, спечелил конкурса, но не и последвалите битки с министерската администрация. Режисьорът Боряна Пунчева разказва за абсурда. Честно казано, с Люба Колезич в четвъртък от 8 вечерта.